Илиян Илиев, струва ми се, трябва да е доволен днес и от играта, и от резултата на неговия тим. Първо, господин Илиев, честита победа, къде успяхте да надделяете над Пирин в днешния ден? Доволен съм най-много от характера на футболисти и от това, че в такъв пряк двубой, който се решаваха доста неща, бяха по-смели в доста ситуации, показаха характер, нещо, което, нали, е нужно много в такива мачове, и победихме, което е добре. Малко ще наде спокойствие и вече да мислим за следващия етап, за горните плейофи, ако мога така да го кажа. Мисля, че стана смисъл равностоен мач. Имахме малко преимущество в началото, после Пирин след 15-та минута изравниха играта, имаха малко и при статичните положения така натиск, но мисля, че след втория гол така стана, не мога да кажа, по-лесно, тъй като един гол да се върне и щяха да се върне отново интригата в мача, от което мога да не съм доволен, че не можахме да завършим тези ситуации за трети гол, където със сигурност още рано ще да приключи мача. Но пак казвам, не сме доволни, сме изключително от характери, от футболистите ми, че изиграха, както им казах и преди мача, в такива мачове се проличават характерите, силните характери, където отиваш на прекия противник в тяхния дом и ги побеждаваш. Проблем за вас още преди началото на двубоя с Стефан Станчев. Какво е неговото състояние? И поне по резултата не си пролича да объркам вашия план, но все пак имаше ли нещо такова? Ами аз и на Наско Захиров му казах, че в матча, в който не беше предвиден да започва като титуляр, се направи най-добър матч, както съм аз тук. Игра добре срещу опасен бърз футболист като Кирилов. И сме доволни. Стефан получи леки болки в адуктора и решихме да не рискуваме, и затова го сменихме. Мартин Минчев днес с брилянтно попадение, едва 16 годишен, няколко думи за него, защото все по-често започва да получава вашето доверие от първата минута. Ами, това е първо пример за другите млади футболисти в отбора, как трябва да се тренира и как трябва да влизаш в мачовете да играеш. Тъй като някой от тях, аз ще им го кажа и в лични разговори с да свърши първенството, че много лесно искат с етикета юноша да влиза да играят. Без да полагат усилия, полагат, но трябва да полагат много повече, и той е пример. И затова като влиза, го пускаме, защото е млад и 16 годишен, защото знаем, че ще свърши работа. Както го направи в момента, както го направи в мача, спирам вкъщи и другите мачи, които започнат и в Разград титуляр. Така че това е прекия пример как трябва да се туриш, защото някои от по-младите момчета в отбора, защото нашите фенове естествено искат да играят повече юноши и са прави, но пък има едно голямо много, когато са готови. И това не се заслужава само, нали, че си юноша и трябва да играеш, а трябва да го заслужат в тренировките с много труд и естествено и в мачовите. Така че той е пряк пример за тях, какво трябва да прави в тренировките и в мачовите. Така че ние, ако го оставим Марти, не само той, има още две-три момчета от малките също, ще тренира цял ден. Удари, завършвания, неща, които с неудобния крак вкара гола, е работил много и има и вярва самочувствие. Дано и други момчета да последват, нали, неговите стъпки като работа, не толкова като игра. Александър Цветков днес, освен че се завърна в групата, записа игрови минути. Доволни ли сте от неговото представене? Вижте, за Сашо казахме преди, че е част от отбора в тия три мача за 7 дни. Ще получи всеки един шанс да, както вече завъртяхме, Дани Кики не игра и други момчета, които предния мач пък играха с Витоша Бистрица. Така че Сашо е част от отбора, когато преценим, че е нужен, както днес в последните минути, влезе и се свърши работа. Той, ако е сериозен, може да е един, говоря като цяло, може да е един от най-добрите футболисти, не само в нашия отбор, а в първенството. И финално победа срещу пряк конкурент днес. Гледа ли Черноморе една стъпка нагоре вече, защото ще участвате почти сигурно в местата за разпределение на плейофите за Лига Европа. Стои ли това на дневен ред? Не, почти сигурно. Сигурно е, тъй като сме 8 точки пред тях, има два мача. Така че тия два мача ще ни дадат възможност малко да пооблегчим някои футболисти, които изкараха, нали, по-голяма част от досега първенството. И да дадем шанси пък и на други, за да могат да видим докъде сме, мисъл какви хора има в запас. Господин Илиев, благодаря ви, успех на вас и на Черноморе. Това бе мнението на Илиян Илиев. Доволен, разбира се, от победата на неговия тим. След малко при нас ще бъде и Милян Радуканов.